Тръгнал да си дойде от там от Гърция вече и тук на Момина Кула. Слушали ли сте за Момина Кула? Не. Сте слушали. Към Гоце Делчев, така. След Кремен ли? Аз май съм... Той крепост ли? От Кремен, та по-надолу. Mm-hmm. Кремен. Ама крепост ли е това Момина Кула или връх? Връх си, там си мина... Камен е там. Mm-hmm. Ама ненга хората... Там са ходили хората... Ами, като си са идели от... Не е имало шосе да върят сега. От там е вървял пътя. Там е имало пеша да си ходиш. Маримски път не е бил, такъв каменен. Маримски, да. Та моя чичо си е вървял от там. А па... Да мина такива... Турци. Го среща там. Па идеал пене Дзинков. На моя съпруг, дедо му. И той вървял напреш, па нашия чичо по-задни. Сега ти мислят, че наш чичо носи или пък дядо Пене носи пари от иде от Дъщелъпо. И тие хора, той е в средата дядо Пене, Дзинков. А бил Малечов, Георги Мирска. Да. И вика, сега то един е, си се говори на турски. Сега вика, ти като вървим, той е в средата то дядо. Ще го бутнем от тук, да падне долу в реката. Разбираш? Хубаво, ма той фанал. Да разбрал нашия дядо там, дялото го разбрал, тоя мълбет. Путне тоя, стръкале го там, вземе там дерето. Не имаше едно време, шум. Седне па, друзи, и той така си се спасил, моя чичо. И дядото се спаси. А той годнало ние хора, дето мислили да го убие. Разбираш? Да. Той е моя баща. Нека да на папа Дьол не сте обидни. Мой. Ходили сме. Ходили сте? Да. Ей, благодаря. Ходи не кати. Да ви дойда цели. Нашия баща иде с едно маленко котле на църна колина. Иде с едно маленко котле да налея вода. Да налея вода и ти се среща шумата. Ето, тогава имаше така. На Байрек, като е грека от тува, колибата, а те са оттам. И вървят, моя баща върви на дерев да си налея, като вода става. И вика, ми са в шумата и са легнат. И той лажа, бе, той гледа, бе, гледа, той гледа, той лажа. Лажа, лажа. И той рекал, ей, момчета, спокойни, бе, нищо не гледам. Вървите си, мирувайте си, ако искате спите в шумата, ако искате водите. Не, бе, не гледа. Не гледам, вика, нищо. Да. И едното момче, тя ти кажува след на моя баща и вика, едното вика момче дойде при мене и я му реко така е очето. Я му реко така е очето и той видя момчето, тя дупти очето, да дупти. Не гледа, няма вътре, няма ни зрене, няма ни. И той вика, бе, верно не е гледал човеко, верно не е гледал. И вика, взе си, вика там нам къде чуката, има място се вика чуката и ай. И си вика, бе, тогава беше така. И това ма я видя, като видя, я не гледам, да. Насет не бяха ходили по факлите горе, агрици. И ти вика си бяха съднали на мен, вика, ти си бяха вика съднали там. Вика, Марианко, че ми ради? Време сега и не ти ви разказвам. Дай ще дойдем, ще помагаме. Картофи ли ще купаем? Не, не. Идваме да помагаме. Имам кози, кози. Да ги доим ли? Аз мога да доя кози. Те нямат мляко. Е, какво ще ги правиш? Ти са малки, ти са малки. Тя е една коза. Кого бърждаш? Малки са яренцата да ги рани. Да ги запреш, сигурно. Да ги запреш, да ги посрещнеш. Да, да и са. Кого срещна? Па яренцата и па ми държа да ядат, па и затворя от тя от козите и така. Ако ма не знам още колко горча са. Седем ледеки и седем и нещо. Още е рано, козите не кядават, но скинеш да ранче яда. Не кядават, ма ти си дойде, като се замагли времето. Викат кядават, кядават в чаре.